Повече от 4000 души от 6 свищовски села от години са на воден режим заради амортизираната ВИК мрежа. Дружеството не може да я ремонтира, защото пари за това няма. Вече е въведен частичен режим на водата. Проблема е вече дългогодишен от няколко години. Не е проблем в водоизточниците върху каптажите, откъдето добиваме водата. Въпросът е, че ние не можем да я доставим в населеното място. Това са тръбопроводи, които са строени през 70-те, 80-те години и те са силно амортизирани. ВИК екипите постоянно търсят да открият авариите, къде се намират по трасето, но ви това е невъзможно. В село Сувата само за няколко години жителите са намалели наполовина. Основната причина – липсата на вода. Има вероятност още да намалеят, ако наистина не можем да им създадем условия. Сериозният проблем с водата е, защото имаме сериозен водоизточник от 10 км. Водоизточникът е изграден 71-2 година, на 50 години е. И вече тръбите са износени. И както преминахме към ВИК и Овковци, няма кой да докара пари и няма кой да го отремонтира. От няколко години всяко лято село Сувата е на воден режим. Ни вода няма. С една помпа кирлива, след един месец няма да има грам вода. Къде сме на работа, бойлера включен, къде гръм никой прави. Миналата година децата играят мръсни, чудим с какво да ги къпим и какво да правим. Значи трасето е много старо, има много аварии и не може да се напълни резервоара, ако бъде с вода. От община Свищов са изпратили до областния управител и регионалното министерство писмо с информация колко пари са нужни за подмяната на старите водопроводи. От институциите обаче отговор няма.